Какво става, хора? Аз съм Итака. Добре дошли в това ново видео. В това ново видео ще ви покажа как да се изглобите едно нещо от Кока-Кола. То е за поставяне на яйца, нещо друго. Може да поставяте вашите яйца. В него то е поставка за яйца, може и за нещо друго да е. Може и нещо друго да си слагате. Така, нека да започваме с видеото. Така, хора, за направката на това нещо ще ви трябват ето това, кръгче, това и това малко кръгче. И разбира се, това опътване, ето той на Кока-Кола, ето го, This is the feeling, тук някакви други неща пише. Така, хора, първо трябва да вземем ето това и ето това. Сега трябва да ги сглобим. Ето така. Готово, аз ги сглобих. Така, сега този голям кръг трябва да го поставим ето така. Отгоре над това. И да го промушим в ето тези неща тук. Ето. Стана сега малка поставка за яйца. И следното нещо е ето това. Има и от двете страни такива. Едно и също е. Така, това голямото, обърнете внимание, че това голямото трябва да е ето така. В смисъл, вижте, ето така трябва да е. А тези малките трябва да отговарят на... Аз да го развалих. Но нищо, сега пак ще го направим. Само трябва да е спокойство за това, няма да... С нерви няма да стане. Ето, сега ще го правя. Сега трябва да махна този кръг голямия. И това да го сложа. Ето, готово. Сега обърнете внимание, че ето за тези трябва да са тези малките дупки. Сега ще ви покажа, когато съм го сглобил. Ще спра на пауза, докато съм го сглобил. Така, хора, много хубаво стана. Ето го. Тук, както можете да видите, пише Кока-Кола. То ми е от Кока-Кола, разбира се. Ето сега ще ви покажа. Ето го. Тук пише Кока-Кола. Фокусирай. Не размазвай. Така. Ето го, хора, много е яко. Тук може също да си поставяте яйца или чашки. Сега ще ви покажа какво може да си поставяте. Така, хора, можете да си поставяте ето такива чашки, малки чашки. И тук може, ето. Стойте да го закрепя малко. Мале. Иначе е много хубаво, много хубаво. От Кока-Кола е това. Сега ще се върна за малко. Хора, също така, казах, че можете да си слагате ето такива чашки, но те много тежат. Хора, спечелих 4-ти ключодържател на Кока-Кола. Така, хора, ето го. То може да се носи ето така. Хващаш го. В смисъл, ето, много яко. Много яко стои, хора. Купете си го и вие. Много е яко. Не знам точно колко му е сумата, но е много яко. И за сега тези чашки, както казах, можете да си ги сложите. Така, хора, ще спра малко за пауза. Хора, това беше от днешното видео. Хора, между другото, за песента още я пиша, но няма да е на Fortnite, защото се оказа, че е много трудно да пишеш песен на Fortnite. И я написах, обаче не стана, смисъл. Не е много яка. Така, хора, дано да ви е харесал клипът. Ако ви е харесал клипът, лайкнете, натиснете палец нагоре, ако не ви е, дизлайкнете, ето така. И
абонирайте се и ми напишете долу в коментарите според вас каква ще е песента ми, новата ми песен, каква ще е според вас новата ми песен. И хора, това беше от днешното видео. Абонирайте се, давайте палец нагоре и чао от мен. До следващото видео.